Здравейте, аз съм Валентина Никова от 10-ти клас и вие сте с рубриката Хаштаг култура. Днешното ни издание е посветено на Международния ден на книгата и авторското право, 23 април. Отбелязването му започва от 1995 година и е част от календара на ЮНЕСКО. Датата 23 април е избрана, защото на този ден през 1616 година са починали Мигел де Сервантес и Уилям Шекспир. Целта на инициативата е да поощри четенето на книги и книгоиздаването. Денят е посветен и на авторското право на писателите и творците по света. Въпросът за правото на интелектуалната собственост е много актуален през последното десетилетие, защото в сферата на дигиталните услуги трудът на много творци се краде и остава неоценен от обществото. Международният ден на книгата е насочен главно към младите хора и подрастващите. Той ги насърчава да открият удоволствието от четенето на книги, особено сега в компютърната ера. По случай днешната дата ще ви покажем репортаж от премиерата на детската книжка Ментолчо, написана от писателката Лили Спасова, която се състоя на 13 април в столичната библиотека. В следващите минути ще ви потопим в атмосферата на детските приказки и ще чуете какво споделиха деца и възрастни, участници в събитието. Отцветявам. Аз съм Ментолчо, главният герой на книжката Ментолчо. Живея в страната Сладоледия, където всичко е от сладолед. Операта, болницата и абсолютно всички сгради. И ще видите, когато прочетете книжката, че Ментолчо успява да спаси страната Сладоледия от много страшна опасност. Как? Само благодарение на свое добро сърце, защото обича всички, защото иска света да бъде добър и това много добре се вижда в книжката. Аз съм Стефания Спасова, дъщеря на писателката на Ментолчо.
Бихте ли купили тази книга на внучето си и защо? Винаги бих я купил, защото тази книга първо е занимателна, второ е поучителна. В нея децата намират един път проявление на художествено оцветяване, второ прочит на самата книга, която би била полза, съчетана от няколко неща в едно. Веднага, щом прочетох книжката заедно с 5-годишната ми дъщеря, която много я хареса, изникна образа. Представих си го с една кръгла глава, сладоледена фенийка, зелен. Веднага изникна образа в главата ми. А какво символизира образа му? И той е едно сладоледено човече, което е много смело и е символ на, не знам, на смелостта, може би. Ментолчо е една от любимите ни детски книжки, които ние сме издали тази година. Издателство Потайниче издава единствено и само български автори. Надяваме се книгата да стане любима на малките български читатели. А и не само на малките, на техните родители, разбира се. Смятам, че Ментолчо ще пожене небивал успех. Пожелавам го и на Лили, и на нашето издателство, разбира се. Книжката има една особеност. Тя е издадена с такъв шрифт, който е подходящ за дечицата, които страдат от дислексия. Те никак не са малко. Да се запознаят със своя нов малък приятел. Детските поети. Това са големите титани, които могат само да обичат. И то много да обичат. Защото в техните сърца са най-чистите зеници на нашите дечица. Най-сладката и умалителна, най-нежната и галебна духовност, която сгрява децата и ги води по пътя на красотата и добротата. Нека да й пожелаем на добър час. Добре!